добре дошли на вече официално мисля, че ни е първия комитет Healthcare след изборите с нашите нови, стари, бих казал, съпредседатели Боряна, доктор Алексиева и Лука Чичов. С огромен ентусиазъм за да продължи работата толкова интензивно, колкото и беше преди, така бих казал, в предишния мандат, а сега вече и в нов. За Американската камара темата здравеопазване във всичките аспекти е основен приоритет и през тази година, ще бъде и през следващата, така че от наша страна, чрез вас, нашите членове и компании, вие като лидери, експерти и хора, които в голяма степен, ако да не кажа изцяло, и определяте движението на посоката на нашата страна, на бизнеса, на приноса ни към световните пазари и така нататък. Така че то се случва и благодарение на вас. Се надявам този ентусиазъм и, разбира се, принос да се така прелива и в Амчам, но ние като организация сме абсолютно и целият екип отдадени на темата здравеопазване. Така че благодаря ви, че се включихте днес на комитета и бързам да дам думата на нашите вече съпредседатели Боряна и Лука да поемат микрофона и сцената. Благодаря, Иван. Боряна ще се включи и тя след секунда. Здравейте на всички от мен. Изключително много ме радва, че имаме нови лица в форума. Винаги е добре да има нови компании, които активно да се включват в работата на Здравен комитет и това със сигурност е нещо, което искаме да промотираме и за напред. Подготвили сме съвсем кратка презентация за днес, където ще минем върху основните приоритети. Имаме няколко конкретни предложения за обсъждане, но идеята на този форум е наистина да бъде максимално интерактивна и да чуем вашата обратна връзка и конкретно мнение по част от инициативите, които с Боряна искаме да предложим. Таня, има ли възможност да споделиш презентацията, моля те, последната, която изпратих, за да минем по слайдовете? Искам само да добавя също така, днес имаме и частично външен гост в дискусията, Аркадий Шарков. Аркадий, здравей! Здравейте на всички, удоволствието е мое. Радваме се, че си тук, Аркадий. По част от темите съответно имаме и конкретни предложения и бихме желали да чуем и твоето мнение за евентуална колаборация по темите, които ще дискутираме днес. Добре, съвсем накратко. Преди да започнем презентацията, ако ми позволиш само да представя Аркадий за колегите, които може би не го познават. Не знам дали ме чувате добре. Чуваме те, да. Колеги, искахме да поканим Аркадий Шарков, който е основател и основен активист на екип и също така в качеството си на експерт по много теми в сферата на здравеопазване. Не само в опита си като съветник в Министерство на здравеопазването, но и с изключително широка гама от аналитични доклади, такива, които са свързани с данни, свързани с Национално здравноосигурителна каса, Министерство на здравеопазване, проектно базирани решения, проектно базирани доклади, свързани с еврофондове. Така че решихме в днешния формат, като за първа среща, предвид обстоятелствата, настоящата политическа, икономическа и бизнес среда в страната, направо да започнем с приоритетите, това, което са целите и задачите на комитета, но и с добавената стойност на експерт като Аркадий. При всички положения, знаете, членовете на камерата спазват принципите на конфиденциалност и взаимосътрудничество, така че Аркадий днеска и вчера при предварителните разговори
ще бъде тук, съобразявайки се с тези наши активности. Мерси много, Лука, извинявай. Моля се, добро включване, Благодаря за Боряна. Благодаря. представенето. Работили сме с голяма част от вас. Знаете, че каквото е казано си остава тук по професионален начин. Добре. Това са темите, които искаме да покрием днес. Съвсем накратко ще минем основно по приоритетите и по пътя, който вече извървяхме през последните няколко години като здравен комитет. Може би и за тези от вас, които са от новодошлите, присъединили се компании към здравният комитет. Като цяло инициативата ни датира почти от 2020 година сам, т.е. повече от 3 години, където 2021 година публикувахме за първи път така един доста детайлен доклад и анализ, целящ да направи цялостен обхват и поглед на основните предизвикателства в здравната система в България с конкретни решения, здравеопазването като инвестиция. За тези от вас, които не са запознати с доклада, той е качен на сайта на Американската търговска камера и бих ви препоръчал наистина, ако може да го погледнете. До голяма степен тези приоритети, които сме заложили още тогава и конкретни предложения и инициативи, които са заложени в този доклад, смея да твърда, че са изключително актуални в днешната среда, която представлява здравеопазването в България. И оттам нататък, въз основа на този доклад, допълнително през последните години надграждаме над няколко основни теми и инициативи, които са и посочени тук. Едната е повишаване на ефективността в болничната помощ. Да, благодаря ти, Дани, това е линкът към доклада. Повишаване на ефективността към болничната помощ, като така доста голямо перо от публичните разходи, които се отделят за здравеопазване в страната. Втора тема, която е пряко свързана с нея, е повишаване и подобряването на дигитализацията в българското здравеопазване. И на трето място по-голям фокус и инвестиции върху превенция, скрининг и също така на доболнична помощ. Това са така като три основни широки приоритети, върху които здравен комитет се фокусира и вече стъпвайки върху тях търсиме конкретни пилотни проекти, инициативи, комуникационни кампании и събития, които да организираме. И за сега, поне в предишните дискусии с здравен комитет, имаме сравнително, бих казал, доста широка подкрепа за основния фокус по тези три точки. Оттам нататък минаваме малко по-към конкретика, какви биха могли да бъдат основни теми, инициативи и пилотни проекти, които бихме искали да задвижим тази година през здравен комитет. Следващия слайд, Таня, моля те. Лука, може би само да допълня наистина за колегите, тъй като отдавна не се е събирал здравния комитет, по последната точка, която беше свързана с превенцията и скрининга в извънболнична, доболнична помощ, изобщо този дефицит на българското здравеопазване. През 2020 година и 2021, когато започнахме работа по доклада и неговата наистина популяризация между не само стейкхолдерите в здравеопазването, а и конкретно политически сили, които влязаха на българската политическа сцена, искам да споделя, че ние бяхме един изключително добър двигател да има чуваемост по тази тема и бяха предизвикани няколко широки обществени дискусии, на които американският доклад, т.е. на камерата, беше взет като референт по отношение на находки, препоръки и начин, по който да стигнем и да се доближим до европейски стандарти. Така че тук ролята на здравния комитет, Лука, поправиме и другите колеги, които работихме заедно, беше от изключителна важност като инициатор на всичко това, което се случи в последствие. А именно, знаете, че за първи път България в публичния бюджет, този, който е здравна каса, направи една сериозна стъпка, разбира се, не е само заради нас, но бяха така колаборация от усилия на много организации, правителствени и неправителствени, асоциативни, които да допринесат това да се случи. Благодаря, Боряна, за допълнението. И тук в случая показваме и основните принципи и начин на работа на здравен комитет, които не смятам, че има нужда да се задълбаваме, но ако
мога да штрихирам съвсем накратко, е наистина да стъпим върху така доста широката експертиза на нашите членове в здравен комитет и това, което наистина, така бих казал, че ни отличава от друг тип, подобен тип организации, че покриваме цялостния сектор на здравеопазване. Ако се погледне както самите, естествено, фармацевтични компании, които са представени, но също така по цялата логистична верига и за предоставянето на здравни услуги в страната, така че може да стъпиме наистина върху много така голям брой експерти и това е и причината, поради която ако погледнете и приоритетите, които сме дефинирани, те са така доста по-широки и не са фокусирани върху определен сегмент, примерно единствено лекарства или единствено друг тип услуги в здравеопазването, тъй като искаме да покриеме целия спектър. Говорейки по тази тема, вече в последните, бих казал, 2 години, основното предизвикателство, което имаме като здравен комитет е политическата обстановка в страната, тъй като намираме до голяма степен чуваемост и диалог и не липсват срещи и дискусии с както политически представени партии, така и с представители от изпълнителната власт. Проблемът беше за последните 2 години е, че липсва продължаемост и конструктивен диалог, който да продължи в рамките на този период. И голяма част от обратната връзка, която получавахме, беше липсата на финансиране и дългосрочна финансова рамка за подпомагането на такъв тип инициативи. Това доведе и до причината, ако може Таня на следващия слайд, да се спреме като една така по-цялостна тема, свързана с европейското финансиране по европейски програми, които отделят за здравеопазване. И ситуацията в България, предполагаме до голяма степен позната на повечето от вас, е, че сме една от последните места, както по структуриране на проекти чрез европейско финансиране, които се отделят в здравеопазването, така и по усвояването на този тип проекти. И това е до голяма степен доста така голямо предизвикателство и дупка в нашата здравна система, която като че ли остава недостатъчно позиционирана и дискутирана в общественото пространство. На следващия слайд и може би там ще направя пауза за известна дискусия. Показваме чисто като суми и като проекти, които се локират от съседни за нас държави, не говорим за големите държави от Западна Европа, от техния план за устойчивост и възстановяване, които се отделят за проекти и инициативи в областта на здравеопазване. Виждате една съседна Румъния, говорим за 3 милиарда евро, Чехия са над 1 милиард евро и това са програми и конкретни проекти, които са разписани за внедряването както на различни технологични, дигитални и друг тип решения в здравеопазването, които до голяма степен се съпоставят и припокриват с нашите приоритети като здравен комитет, така и с запълването на финансови дупки в локалните здравни системи. Факт е, че в България това до голяма степен липсва поради различни причини и това е един основен акцент, който искаме да заложим в дискусията в тази година. Боряна, ако искаш ти да се включиш и да направим кратка пауза за дискусия за какви биха били нашите предложения по темата. Само с една добавка, защо избрахме темата за еврофондовете. Всички нива в момента в България, всички бизнес-ориентирани субекти или частни лица или организации попадат в различни асоциативни или други, в които действително се обсъждат бюджети на здравна карта, начин на национализиране, допълнителни инвестиции, защото бюджета за здравеопазване по някакъв начин да се дупли европейските нива. Различни звена, както казах аз, бизнес, субекти, частни и други асоциативни членове и структури с огромен фокус, разбира се, върху бюджетите, свързани с здравеопазване, публичния в здравната каса, Министерство на здравеопазването, различни национални програми, които още не са влязли в ход. Но това, което ние идентифицирахме в Американската камара е, че
има един гап, тази празнина, която е по отношение на знание, прозрачност и начин, по който бенефициентите да стигат абсолютно лесно до фондове, които са маркирани и определени директно или задочно с здравеопазване. Така че считам и аз, и Лука, и колегите, които активно работихме до тук последните няколко години, че това би могъл да е изключително интересен фокус, чрез който ние не само да бъдем в обществена полза, но и съответно чисто търговски да можем да подпомогнем някои активности на други субекти, освен самите нас. Като тук дори исторически погледнато има така доста статистики, това си говорихме и с Аркадий като подготовка за дискусията днес. Ако съпоставим чисто сектор на здравеопазване спрямо други сектори и министерства в България, примерно Министерство на образование или Министерство на иновации, те са в пъти по-подготвени и по-напред във възможност за усвояване на такъв тип фондове и средства. И това е така от доста години насам липсващо звено, както като капацитет, така и като ресурси от страна предимно на Министерство на здравеопазването и под отделните институции към него да имат възможност както да кандидатстват, така и да структурират подобен тип проекти, което наистина е доста голямо предизвикателство и проблем в нашата здравна система. Така че като конкретно предложение, може би ще бъде хубаво да го отворим за дискусия. Това, което искаме да задвижиме като инициатива чрез здравен комитет, на следващия слайд, Таня, моля те. Наистина да се постави и да се акцентира темата, свързана с европейското финансиране, специално в областта на здравеопазването. Има вече няколко разписани проекта по плана за възстановяване, които частично са преструктурирани до някъде, дори за някоя част от тях смятам, че финансирането или сме го загубили, или ще сме на път да го загубиме като държава, но да се търси по-широк диалог и също така възможност за организиране вече на конкретна експертен форум, експертна дискусия, както от страна на Американската търговска камера, така и с други съсловни организации, с които си партнираме добре в последните години, да се постави темата като основен акцент и също така да предложим така чисто частният сектор и представителите като компания от страна на Американска търговска камера, как биха могли да подпомогнат чисто практически за адресирането на този проблем. Тук може би е време за кратка дискусия, чисто като първоначални коментари от ваша страна. Аркадий, ти ако искаш нещо да добавиш, тъй като имаш поглед и върху и извън здравеопазването с тази тема. Здравейте отново и благодаря за думата, Лука, благодаря, Боряна. Сега, това, което обсъждахме преди известно време с Лука и с Боряна същевременно, е това, че в повечето министерства, да, наистина има и капацитет за изпълнение на подобен тип проекти. Например, аз 2 години съм работил в сферата на еврофондове, още в началото на моя кариерен път, 2014 до 2016. МТСП, Министерство на труда и социалната политика, има цяла главна дирекция за европейските фондове, която по това време, защото беше голям транша, наброяваше около 100 човека, които се занимаваха с определяне, с кандидатстване, с проектиране на самите проекти и всичко останало. И в последствие с наблюдение на изпълнението им от страна на трети, т.е. от трети страни. Така че това е. Същото и в Министерство на образованието и науката. Министерство на здравеопазването към момента, и докато бях и аз част от екипа, това, което наблюдавах е, че липсваше капацитет чисто административен за подготовка и изпълнение, както и съответно информационна кампания за тези проекти, които съответно могат да бъдат в сферата на здравеопазването, като знам за такива по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Например, давам конкретни примери. 5 и 6 приоритетна ос, които бяха в обхвата на Министерство на здравеопазването, които една микрочаст, може би въобще изпълнена за програмния период 2014-2020. А какво говорим за всичко останало? И другото, което е наистина тук в подкрепа на това, което Лука каза, наистина дефицита на информация и на ясна
ясна структура и съответно комуникационни канали, с които да се информират както институциите достатъчно ясно, така и самия бизнес, който всъщност е основен бенефициент на подобен тип проекти. Липсва и достатъчно добра комуникация с представителите в Европейската комисия и тук това, което го бяхме говорили с Боряна, може би е добре да се обърне внимание и на някой от, не на политическо ниво, например, нали, да дойде комисар, но някой, който е шеф на дирекция, среден ешелон, които реално продуцират тези идеи и съответно ги прилагат в последствие, за да има по-ясен пайплайн на самата проектна дейност. Така че има и много голям room for development и е много постно на тази цена. Но има какво да се направи, което предполагаме и идеята и бъдещата идея на камерата. Аркади, поправи ме ако бъркам, но относително скоро това се случи в последния 3-месечен програмен период. България беше почти санкционирана с препоръки за адекватно усвояване на еврофондовете, особено по направление здравеопазване и съответно тези, които бяха насочени към зелената енергия. Но имаше санкция или препоръка нещо, може би тук и Иван Михайлов или Дани ще ни съдействат да припомнят. Мисля, че по-скоро препоръка, но за енергетика не мога да говоря, понеже не познавам полето, но това, което е, че наистина изоставаме в тази област. Последните 2 години има множество комуникация насам, но вследствие на политическата обстановка, каквато я познавате, и честити избори в неделя, тези неща не се случват просто. Да. Отворим форма за конкретни коментари или въпроси, които останалите участници биха могли да имат към темата. Първоначални коментари, като може би като следващи стъпки. Няма други, аз може ли да кажа 2 думи само Лука, подкрепа на това, което ти каза. С оглед на това, че на нестабилната обстановка и на сме се опитвали много пъти да колаборираме в различни формати с предимно оперативно ниво с изпълнителната власт, но това е много трудно осъществимо в конкретната политическа обстановка. Освен това, когато става дума за конкретни държавни политики, в които те са ангажирани, малко по-трудно влизат в такива това, което ние искаме да направим като публично-частно партньорство. Мисля, че обаче по отношение на европроектите и помощта, която може да им се предложи с оглед на ползите и за самата институция, мисля, че това е, как да кажа, дорога извинявам се за англицизма, нали, за стартиране на работа нали, с такива публично-частни партньорства. Мисля, че, както я каза, тя е много сериозна. Заради липсата на капацитет, знаете, че имаме само на хартия, например, антирак план, който се предвиждаше да бъде финансиран поне като начало от европейски проекти и поради липсата на капацитет към момента няма никакви постъпки за такова финансиране и за стартиране поне на елементарни скринингови програми по европейските препоръки. Така че аз мисля, че тук има също много поле за работа и би могла да бъде добра база, на която да стъпим и да реализираме и останалите проекти, които ще споменавам. Като следващи стъпки по темата, ако нямате директни въпроси в момента, това, което бихме искали да съберем като обратна връзка е коя част от компаниите биха имали интерес да се включат по-активно по темата и като експертиза и като включването в работна група, за да се направи цялостната концепция, как искаме да разработим темата, гледайки напред. Така че вече да се съберем в един по-оперативен и бих казал малко по-малък формат, където да се вече разработи конкретно предложение, дали ще бъде за събитие, което нали, вървим в тази насока, но
цялостната рамка на инициативата. Би било добре наистина да видим обратна връзка, кои компании искат да се включат и да участват активно с ресурси тук. Виждам, Елица има дигната ръка, не знам дали е за коментар или от преди това. За коментар два пъти дигнах ръка. Здравейте, Елиза Георгиева, съм лекар, съсобственик на болница. И говорите за европроекти, но аз искам първо да дам сигнал за реалната ситуация. Предполагам, че в общественото пространство се знае какво се случва, но в нашата сфера корупцията е взела връх, особено в Плевен. МБАЛ Свети Пантелеймон е в Плевен. Тук знаете за една корпорация, която действа много активно в София. Също се чу, не искам да споменавам имена, но тази корпорация е купила всички. Купила е джипита, купила е директор на здравна каса. Ние се опитахме с предното правителство, обединихме се останалите частни болници плюс университетската държавна и написахме сигнал срещу нея с много доказателства за, да не казвам престъпления, за нарушаване на правилата, дори за конфликт на интереси, но нищо не се случи. Тя продължава. И ако мога да направя връзка от ситуацията в здравеопазването към еврофондовете, там е същото. Ние сме опитвали, но не печелят европроекти тези, които са близки до властта в момента. Много трудно да се работи така. Елиза, това, което казахте, аз понеже поради лошия сигнал загасих камерата, Боряна Алексиева. Това, което казахте по стечение на обстоятелствата, да, е конкретен частен казус, който може би трябваше да изнесеме и офлайн, ако е наложително. Да, вашия перипет с проба да се стигне до каквито да било алтернативни или евро вариации на финансиране, нали, е конкретен пък пример за това, че трудно се достъпват, липсват прозрачни механизми, по които и знание кой, как и защо да се бенефицира от подобен тип финансиране. Така че, нали, това пък е добро ехо на топика, който искаме да засегнем днес. И както каза и Лука, така и Аркади потвърди, това е нещо, което искаме по някакъв начин да дигнем, като да водим дебата, да инициираме подобен тип чуваемост, дали да бъдем като мост, който да събере всички тези заинтересовани страни, така че да бъде приложимо и достъпно за всички или нещо подобно. Благодаря много. Най-добре ще бъде, ако има правила и всички работят по правилата и да има и свободна конкуренция. Защото в момента сме тоталитаризъм, поне в нашата сфера. Павел, виждам, че ти си дигнал ръка. Да, дигнах ръка, защото аз малко по-генерално, понеже видяхме приоритетите на комитета в областта на здравеопазването, с което мисля, че всички сме съгласни. А пък и понеже имаше Call for Action, кой би се включил и в каква посока вече по-конкретно с съпорт, за да се осъществи тази инициатива с еврофондовете, аз все още, поне в моята глава, не мога да вържа двете. Ако можеш да дадеш малко повече яснота, тези еврофондове и работата по тях, как точно се връзва с приоритетите и с проблемите, с които ежедневно срещаме в българското здравеопазване. Това на мен ми е въпросът по-скоро. Не, добър е въпросът и може би наистина изискам малко повече разяснение. Давам конкретни примери. Не знам дали ти беше в предишната част на презентацията, където показахме проектите, инициативите, заложени в съседни на нашия регион държави, които са финансирани чрез еврофондове. Там това, което се вижда... Дани, искаш да кажеш нещо ли? Исках да дам сигнал на Таня, ако може да пусне този слайд направо, за да бъде по-ясна илюстрация. Там това, което се вижда, е, че реално в момента, и говоря наистина ежемесечна основа, има публични процедури, финансирани чрез европейски фондове, за теми свързани с превенция и скрининг, антираков регистър, дигитализация на здравната система с информационни системи, с скринингови системи, с реални конкретни проекти,
които се заплащат през европейските средства, които много пряко зависят и са пряко свързани с трите приоритета, които сме заложили като здравен комитет, а именно дигитализация на здравеопазването, повече инвестиции в превенция и скрининг и повишаване на ефективността на болничната помощ. И това е нещо, което в България липсва. В момента говорим за реални проекти, които се финансират по този начин в здравните съседните държави и смятаме, че това е така доста голяма липса в нашата здравна система и включително ако се фокусираме, знаеш, и дискусиите върху антираковия план, който беше споменан, където виси темата за финансиране вече, бих казал, повече от една година в пространството. Това са пропуснати ползи, възможности, които частично поне биха могли да бъдат покрити през европейските програми. Още повече, Павка, че за съжаление публичният ресурс за здраве, както и аз и ти и други колеги, които сме и в други организации знаем, не е с тази еластичност и допустимост като ръст, като процент стъпка и като обем. Тоест, някои от тези проекти, които съседни и не толкова съседни на нам страни са изработили, действително добавят финансирания към сектори, които нямат пряко включване в настоящата нормативна, поднормативна база заплащане чрез публичен ресурс за здраве. Тоест, виждаме, че има страни, които успяват все пак в сферата на здравеопазване да добавят, да ги наречем, сателитни активности в пряка връзка с здравеопазване, които, за съжаление, в България все още няма нормативен начин как да бъдат финансирани. Аз ви благодаря. За мен поне всичко това е абсолютно страхотно като замисъл и инициатива. Това, което ми липсва, че обикновено непоисканото добро не е много добро. Всъщност, как ще успеем да убедим хората, от които зависи, не знам, през здравна стратегия, през някаква визия за здравеопазването в тази държава, поне в някакъв краткосрочен план, да поставят същите приоритети, за да поискат изобщо да работят по усвояването на средства за тях. И това е нещо, което, защото честно казано, добрата воля за дигитализацията в България отдавна има и много се говори и уж нещо се прави. Аз не го виждам като наистина припозната нужда от хората, от които зависи, защото знаем, че дигитализацията от друга гледна точка има една особеност, която се нарича прозрачност, която мисля, че в България хората не ендорсват особено. На хартия всичко се променя с задна дата, докато дигитализацията остава следа. И в тази връзка ми е по-скоро, иначе не ме разбирайте погрешно, абсолютно съм за, приоритетите са супер, всички знаем къде са болезнените теми в здравеопазването в България. Еврофондовете са нещо хубаво, което да бъде алтернативно финансиране или поне да подпомогне някакви процеси на нови неща да се случват. Липсва ми това да влезе в рамката и в аджендата на хората, от които зависи. Ако можем и там да съдействаме с нещо, за да допълним картинката, ще бъде супер. Мисля, че следващите няколко слайда, които ще представим с Лука, засягат точно това, но виждам, че Митко вдига ръка също. Да, благодаря, Боряна. Ние сме от новите членове, така че аз първо ще си позволя да направя един кратък коментар и след това имам и един въпрос, който за мен лично, като представляваш компанията и нов член на Амчам, ми е важно да си отговоря. Първо на кратко коментара само да кажа, понеже беше този слайд наистина много интересен, който представя как усвояват останалите държави и къде се намира България в момента, но трябва и да си кажем, ако се съгласите, разбира се с мен, че ако видим изобщо целият план за възстановяване и устойчивост и парите, които България има договорени да получава следващите години, в никакъв случай не можем да кажем, че те са недостатъчни. Според мен проблема не е в парите, проблема е в липсата на стратегия. Съжалявам, че пак за стратегии ще си говорим. Но така или иначе това е, аз съм вече почти 20 години в сектора и в общи линии е станало като мантра да си повтаряме едно и също за прословутата стратегия.
И всъщност проблема в усвояемостта идва точно от липсата на стратегия, а не от липсата на пари. Даже в момента сме се докарали до там, нали, по мои лични наблюдения, разбира се, от професионална гледна точка го казвам, че отново сме закъсняли с усвояването, ако си говорим пак за фондове. И в момента се гонат някакви срокове, които вече превръщат целият модел на работа от проактивен в реактивен. В общи линии, ако ме разбирате правилно, просто да усвоиме, за да не загубиме. Или ако ще загубиме, защото и такъв случай ще има, то поне да е по-малко. В случая ще си позволя да кажа това, че Министерството на здравеопазването като принципал, отново ще спомена за стратегията, наистина трябва да има ясна стратегия, защото ще ви дам следния пример. Представете си една частна компания, която стратегира 5-10 години, има много ясен финансов модел. Ако има достъп до такъв ресурс, според вас какво би се случило? Ще го усвои или няма да го усвои? Ще го усвои със сигурност, това е моят отговор, и ще го усвои по възможно най-добрия начин, за да реализира и стратегията. И сега стигам до въпроса, който всъщност искам да задам като нов член, разбира се. Как ние, според мен, в нашата адженда по-скоро трябва да присъства основния въпрос, как ние работиме като камара, като комити, AmCham Healthcare Committee визирам, така че да предизвикваме не само диалог, защото, нали, това сме го слушали години наред. В смисъл, диалога си е диалог, но обикновено той в повечето случаи, ако се съгласите отново с мен, е малко куртуазен. Правят се едни работни групи, събират се там представители на индустрията, на камари, на работодателски организации, тристранни съвети, не знам какви съвети, и тия диалози спират до там. По-скоро въпросът ми е какво ние планираме да направим така, че да имаме активна работа между индустрията и Министерството на здравеопазването като принципал. Моите лични наблюдения в годините са, че някакси ние като държава, лични наблюдения споделям, има така едно формално определение за това, че едва ли не институциите трябва да бягат от индустрията, вместо да се опитат да ползват максимално добре ноу-хауто, което има в тази индустрия. Защото ние, представлявайки индустрията, ние не отиваме да лобираме за лични интереси, ние отиваме там, за да работим заедно с институциите, да приложим опита на всички страни. Нали, има представители на оригинална индустрия, на генерична индустрия, на медтек индустрия, на всичко, каквото може. И в България присъстват страхотни експерти. Така че моят въпрос по-скоро е в тая посока, като камара и като Healthcare Committee, да мислим в тая посока какви механизми да прилагаме, за да работим активно и да присъстваме активно в тези дискусии в създаването на тая стратегия. Това исках просто от моя страна да споделя. Митко, ще подсетя нещо, което казах в началото на срещата. Добрия ни опит, наистина това беше ad-hoc за мен и много добро постижение, че ние показахме през последните 3 години като здравен комитет, че точно като драйвери на дебата включихме и много голяма част не само от политическите и така наречените участници в системата на здравеопазването, не ни приеха като индустриалци, търговци и камерджии, а напротив, имаше тази чуваемост и адаптиране на идеи, находки и начин, по който референцията от това, което направихме като активности, говоря преди вашето включване като компания в камерата, се получи като един много добър пример за сътрудничество. Тоест, стъпвайки върху това, макар и на пръв поглед да изглежда много базово, да дръпнеш дебата някъде, факт е, че до ден днешен още никой, както написа и Аркадий Шарков в чата, още никой до момента това не го е реализирал. Дори да бъдем един прост проводник, един прост булит, куршум, носител, инициатор или мост между това тези стейкхолдери да седнат на масата, ако трябва да се скарат, да се развикат, нали, в комитет Лафло имаше относително скоро едно събитие, в което Американската камера точно такава спойка направи, яйцето в сладкиша, нали, на чиято експертиза се стъпи с много активности и се бяха реализирали много дейности. Така че има още няколко слайда, които искаме да ви покажем като конкретни обжективи и план за действие. Преди да преминем, Мария, виждам, също има вдигната ръка, и Велина. Велина?
Мария, аз изчаках Мария, много ви благодаря, че ми давате думата. Аз съм Велина Топалова, член съм на комитета по здравеопазване от, може би, вече втора или трета година. За тези, които не ме познават, представител съм на Oracle. Ние сме по-скоро технологична компания, но един от основните приоритети на нашата компания, като бидейки технологична компания, всъщност е развитието на технологиите в здравеопазването. И поради тази причина и нашият интерес да следим активно дейността на Комитета по здравеопазване и където можем да се включим с нещо. Аз взимам думата, за да поставя няколко теми, които искам да разбера дали комитета ги разпознава като теми, по които можем да работим, и те са обвързани както с финансирането, с европейското финансиране, така и с дигитализацията в здравеопазването. Едно от нещата, които ние разпознаваме като предизвикателства в тази сфера е липсата на прозрачност в развитието на дигитализацията на това здравеопазване. И като резултат от тази липса на прозрачност сме идентифицирали също така и макар и да има възможности за финансиране, освен всичко това, което коментирахме до момента за липсата на капацитет, липсата на стратегия, къде да се насочва това финансиране, но също така и забелязваме, че голяма част от това финансиране се губи заради непрозрачност на начина, по който то се разходва и то се възлага. Има Националната здравна информационна система един такъв пример. Европейското финансиране за тази спечелено, одобрено, беше загубено, защото беше възложено по един непрозрачен начин. И оттам нататък, дори да прескочим това, че са били разходени средствата по непрозрачен начин и съответно са загубени като европейско финансиране и се пренасочват национални средства, технологичният сектор забелязваме, че няма много голяма прозрачност за това какво се прави и как се прави. Не знаем, примерно, тази национална здравна информационна система как се развива във времето, кои са приоритетите, които са поставени, какви са технологичните изисквания, за да можем съответно бранша да дадем някакви насоки и добри практики за неща, които пък компании като нашата, която е световна компания, можем да споделим от други места, на които са имплементирани подобни системи. Това е едно от нещата, върху които искам да обърна внимание, и тук използвам момента и че господин Шарков е тук с опита си, с работа с Министерството на здравеопазването да даде насока как може това да бъде адресирано, защото нашите индивидуални опити не са особено успешни. И затова си позволявам да поставя този въпрос на вниманието на камерата. И другият е, че дигитализацията категорично трябва да е един от приоритетите. Заявявам интереса на нашата компания да участваме в тази посока и в развитието на този приоритет и работата по този приоритет на комитета, но пък от друга страна срещаме изключително неприятен опит имаме, особено в работа с Министерството на здравеопазването в тази посока. Тук давам пример с частен казус, който имаме с тях, с изключително грубо нарушаване на авторски права и тема, с която се борим от 2020 година насам. Но пък това косвено поставя въпроса върху сигурността на данните и начина, по който изобщо се подхожда към тази дигитализация. Така че, излизайки от частният казус, който имаме, по-скоро това показва начина по който се гледа от страна на Министерството на здравеопазването изобщо на дигитализацията в тази сфера. Нашето наблюдение е, че се измества фокуса върху това кой изпълнява самата дигитализация, но пък в крайна сметка дигитализацията и технологията са средството, с което постигаме именно тия цели, политики и стратегии, които трябва да идват от Министерството, които са всъщност тези, които трябва да насочват вниманието и инструментите в правилната посока, в това число и финансирането. Да, благодаря Може и аз. Ако е възможно, много се извинявам, тъй като аз преди малко просто не успях да си включа микрофона и даже добре стана, че не успях, защото много се радвам, че чух госпожата от Oracle. Приятно ми е. Аз съм Мария Луканова и представлявам Байер в тази
в този комитет. Струва ми се, че всичко, което се казва е много хубаво. Разбирам, че всички имат някакви частни казуси и така нататък. Отклонихме се, ми се струва, от темата, която ни представиха Боряна и Лука. А тя беше чисто и просто как да направим така, че най-малкото, което е тези европейски финансирания, които са възможни да бъдат получени от България в сферата на здравеопазването, да бъдат видими някъде. Съвсем практична задача, с която ми се струва, че е лесно, ако седнем и направим някакви стъпки, можем да, как да кажем, да започнем на оперативно ниво, да видим какво може да се направи в Министерство на здравеопазването, в Министерство на иновациите и така нататък, защото тук дори не става въпрос и за политическа воля. Аз не мога да си представя, че има някой политик, действащ или не, който ще отиде и ще каже: ами аз не искам тези европейски средства, които са на разположение на всички европейски граждани, да бъдат публични в България, конкретно на сайта на Министерството на здравеопазването. Тоест, струва ми се, че нямаме казус. Ние просто трябва да си направим някакви стъпки, с които да отидем, разбира се, през ръководството политическото на Министерството, но да си направим контакти в съответните отдели. Отворих, тук има два, според мен, подходящи отдела в Министерството на здравеопазването. Единият е свързан с европроекти, другия е с електронизацията. И да започнем как пак казвам, на експертно ниво диалог, с което с малки стъпки да постигнем най-малкото, което е да се виждат тези възможни източници за европейско финансиране на сайта на Министерството. Както каза господин Шарков в началото, това не е нещо, което ще бъде първото министерство, на което да му се виждат. Напротив, най-вероятно ще е последното. Това исках да кажа. Благодаря. Ако може и аз съвсем кратко. Да, благодаря. Аз благодаря и на Велина и на Павел за двете важни точки – дигитализация и прозрачност. Близо 20 години съм в тази сфера и близо 20 години ние чакаме да бъде въведена електронната здравна карта, защото по този начин няма да има кражби, няма да има корупция. Пациента сам с картата минава като на банкомат или там някакво друго устройство, не съм технически много грамотна, но по този начин ще се върне принципа парите да следват пациента. И оттам нататъка вече всичко ще се нормализира в нашата сфера. И може да се говори на абсолютно всякакви теми. И за развитие, и за европейски фондове. Дигитализацията и прозрачността са най-важните приоритети, които трябва наистина да се случат. Благодаря ви. Добре, понеже напредваме с времето и би било добре наистина да завършим дискусията с така конкретни следващи стъпки. Благодаря ти, Мария, също така и за обобщението и много точно го каза. Целта е наистина съвсем прагматично да се подходи и това е тема, която се съмнявам, че някой не би подкрепил чисти от политическа гледна точка за по-голяма конкретика и по-голямо усвояване на тези средства. Така че молбата ми отново, след тази среща, ако може вътрешно да обсъдите в рамките на вашите компании, да дадете обратна връзка за желащи да се включат вече в по-конкретика за организиране на събития, конкретна инициатива и следващи стъпки по темата. И вече въз основа на тази група ще излезем с едно доста по-конкретно предложение към останалата част от здравен комитет с параметри, следващи стъпки, времева рамка, която отново може да поставим за обсъждане. Това ми е съвсем конкретната молба за следваща стъпка тук. И накрая, може би, ако Таня покажем пак презентацията и Боряна да покриеш и последните две теми като Task Force, също предложение за желащи да се включат вътре в нея. Да, Танчето сега, ако ги сподели. На екран са, Боряна? Да, сега ги виждам и аз. Добре.
Това, към което се насочихме, базирано на добрия опит от предишни активности на Здравния комитет, е оформянето на две, да ги наречем, специализирани работни групи, които в оперативен порядък теми, върху които работеше Здравния комитет, са именно финализиране или създаване Боряна, на пилотен проект. Чувате ли ме? Малко беше с накъсване до сега. Да. Може ли да започнем от начало да видим как ще... Съжалявам. Идеята на Здравния комитет е да създадем не само плавен преход и приемственост в работата на тази годишния здравен комитет и което предстои, а и все пак една от приоритетните области е ефективността в болничната помощ чрез идентифициране, развитие и акселериране на пилотен проект, свързан с болничната помощ. Разбира се, това ще е продължение на миналогодишните и по-миналогодишните дискусии, но и вече с нови членове, които имат доста сериозна експертиза в болничната помощ, да можем да стартираме конкретен проект в лечебно заведение, без значение дали ще е частно, държавно или общинско, в който да видим някои конкретни гапове, за които вече и ето колегите от Плевен дадаха някаква индикация. Втората специализирана група, пак в оперативен порядък, да може да даде експертиза, насоки и някои конкретни предложения за стъпка по стъпка в алтернативното финансиране като възможности. Това може да са всякакви, дали ще са евронасоки, дали ще е работна група, която ще идентифицира начина за свързване на отделните министерства, както каза и Мария, дали ще е начин, по който ще инициираме диалога, което и Аркадий, и аз и Лука загатнахме, дали ще е по някакъв начин конкретни екшън стъпки, за да видим къде е връзката и какво би могло да бъде добавено като стойност, пък както спомена Павел. Така че искаме да направим call for action към всички членове на камерата за оформяне на два специализирани, да ги наречем ръкава, които да работят успоредно, тъй като видяхме, че работата на две работни групи в тази последна, да кажем, 5-годишна посока на Американската камера дава добри резултати. Там, че следващия слайд, ако може. Няма повече. Чудесно. Значи ние го изговорихме. Като разбира се, връщам се в началото на това, което коментирахме. Крайната ни цел е едно експертно събитие с звучене на кръгла маса, в която не само стейкхолдери като нас да попаднат или не само стандартните лица обичайно заподозрени, а по-скоро оперативни нива, което и Аркадий препотвърди, че е много полезно от различните министерства, така, защото да имаме не само визуализацията, находките, къде, какво и за кого е приложимо, а и да се оформи някакъв вариант на алгоритъм или да го наречем roadmap, по който всички заинтересовани страни да биха могли да стигнат и да имат достъп до тая информация, свързана специално с алтернативното финансиране. Призоваваме ви днес като първа среща по-оперативна в 2024 година, не само за ентусиазъм, тъй като преди 3 години, когато подобна среща идентифицира ентусиасти, произведахме силния доклад, за който вече неколкократно стана въпрос, но предизвикаме всички членове за hands-on работа, за начин, по който в оперативен порядък, формално и неформално да може да се видим, да се свържем, за да може това да се даде начален старт и в двете направления. Виждам, че има компании в Здравния комитет, които са с много силно присъствие в болничния сектор. Директни, индиректни, дистрибуторски, виждам компании и представители на лечебни заведения. Така че би могло и на този логичен принцип
всеки или като самоинициатива, или като отговорност. Съответно, виждам компании, ето в момента, както се включи колегата от Oracle. Дали сме удрали на сляпо или на дърво, или сме връщани с някои така рискове в нашето правителство на компаниите, които са тук. Ето възможност тези еврофондове по някакъв начин да бъдат изговорени всеки с опитата си, с провала, с успехите. Така че аз лично предизвиквам за малко повече самоинициатива, за работа hands-on и така. Добре. Последни 2 минути от срещата. Коментари или допълнителни въпроси от ваша страна? Аз бих предложил в оперативен план колегите да ги насърчим дори писменно, структурирано в булетна форма да адресират своите предложения или мисли, които са породени от тази среща до колегата Таня и до мен. Да ги обобщим, систематизираме съпредседателите, да ги напаснат спрямо приоритетите, дали се препокриват, дали не, или на следващ етап, за да нараства ангажираността след членовете на комитета. И да допълня само, Дани, и към нас двамата да препращат и за коя Task Force имаш volunteers, които са, също да изпращат. Ние направо ще пуснем, Таня, ще пуснем един фоллоуъп към всички, заедно и с записа на събитието, какви е следващите стъпки и какъв е реквеста към останалите членове, ако може на този имейл да се отговори съответно към теб и към Дани. Окей. Добре. Супер. Добре, ако няма други въпроси, тъй като сме точно 2:30, благодаря за включването, за дискусията днес и очакваме наистина да продължим добрата работа напред и по-широко включване от останалите членове на комитета. Благодарим. И е видимо, че има още много какво да се говори. Това е за мен най-добрия ауткам от днеска. Аз благодаря за поканата, удоволствието беше мое. Оставам на линия за въпроси и коментари. Благодаря Лука, благодаря Борянка. Благодаря ти, Аркадий. Хубав следобед, колеги. Подобно.